И здравейте по традиционен YouTube. Това е втория епизод на agar.io. Сори, че не снимах доста време. Имах работа. Опа, това му степанарна изяви. Да, и това е втория епизод. Дай да хапнем малко, за да изядем. Не чия, а то, че може да изядем. Не можем. Браво, хора, браво. Много съм добър. Ама не. Моля, не. Ще се скрия тук да спукне са и я какво? Справим най-големия. Защото аз съм Сега не лап. Да, малко сме там. Съзъв. Мисля, че аз. До кога няма да порасна толкова бързо. Бях грамадна топка, една от най-грамадните. Този епизод сори, че не видяхте. Бях огромна топка. Мале. Няма да се напиша. Капвах всички, взимаш една по-голяма от мен. Като се засили мазя и мале. Оле, боже мой. Идваше ми да... Пак не идва много този рекорд. Ще го искам много. Да се го възвърна. Ето ни отново, what the fuck? Мръсни, what the fuck? Мръсни, what the fuck? Казвам ви на сериозно. Стоп! Хапнем. Втория епизод ще го направя на Five Nights at Freddy's 4. Може би утре, вторник. Стоп. Ам-ням. Никой няма да ми крадне храната. Опа, мале. Супер! Не, махай се, чия, цайса, както се казваш ти, мърсни. Елами се, свина. Вау, ще ме изве. Само не се пръсна. Аре, пръсни се. Ще изведем малко и тъпче. Ето. Мерси. Нуня, моля, Нуня. Брезка и цвяхме и в там. Аре, бе, светлина. Спилна, как се казваш? Както се за малко на какво съм това. Това беше гати смътно. Ела ми ле, маце. Малко хапване. Ах, едва ли се пълни толкова бързо. Свила, както се казва. Не, тук сме в капан вече, хора. Казвам. Не. Нямам да възможност, хора. Нещо си... Няма да казвам думата, но трябва да стане. Озо, ела, Озо. Искаш ли да смекем? Първа една топка да увелеш. Ням, Озо, вкусен Озо. Ням, Озо. Това сега да съм го взял.
Оз. Сега да се виждам. Ела бе, осче, прекаляваш ли бе? О, Куби, ела, Куби, махай се от тука. Съм ти приятел вече. Нямаш ли Фейсбук? Ами не. О, тук са пълни, тук точно му уби. Признавам хора, признавам. Не признавам. Малко топче спални и ми избяга. Ела бе. Много голяма скорост съм стигнал. Тоест много малък. О, фак. Дай да ям ти хапна. Дай да хапна бабешката супичка. Махам са от тука. Сега ще се хвана. Не идвай към мен, не се направи. Не се прави. О, супер, това отминахме. Да, ще ме хваниш бъжен. Сега не знам какво е на мен отляво и отдясно. Ще ми пречи. Хвани. Не. Супер блок. Стиги на 9-то място. Бях стигнал една огромна топка. И това ще бъде този епизод. До нови срещи.